Здравейте, скъпи YouTube приятели! Напомням ви да не пропускате да се абонирате за моя YouTube канал и да слушате видеята, които качвам специално за вас. Искам да ви дам за пореден път едно пояснение, свързано с желанието ви да си поръчате хороскоп при мен. В това желание има много положителни моменти, защото един хороскоп дава информация за целия ви живот или за нещата, които в момента ви вълнуват и притесняват. Неприятният е факта, че когато правите такава поръчка, вие не осъзнавате, че в хороскопа ще има и позитиви, и негативи. Много пъти съм повтаряла и при други поводи, и в списанието, че негативите в един хороскоп са тези, които ни правят силни. Те ни учат да бъдем борбени. Позитивите са си позитиви. Да, много хубави качества, много розови облаци, много пухкаво летящи по небето, но всъщност позитива не е този, който ни тика напред устремно и не ни учи да се борим, така както ни учат негативите. Когато прочетете в хороскопа си негативите, не е нужно да се сърдите на мен. Това са аспекти, които са ви заложени от планетите и които аз тълкувам. Не са моя фантазия, не са моя измислица. Затова е хубаво, след като знаете какво е хороскоп, особено когато го получите написан и подвързан и си го прочетете, да знаете и какво да търсите в него и как да хармонизирате живота си, отношенията с близките си, професионалния си просперитет, в зависимост от това какъв хороскоп сте поръчали. Неприятно е също, когато поръчвате хороскоп за здравословни проблеми. Много често тези хороскопи идват при мен с огромно закъснение и аз няма как да помогна. Имам няколко случая вече с проблеми с очите на млади хора, които чак сега са се сетили да търсят помощ чрез астрологичната прогноза, която дава кармичните причини за проблемите с зрението. Ако това нещо се беше случило в момента, в който проблема е открит, лечението е възможно веднъж заради вярната клиника и добрите доктори, които да го извършат, но втори път, но не на второ място, а на първо, заради осъзнатата кармична причина, която би могла да бъде изчистена, при положение, че вие сте наясно с нея. Другия проблем с здравните хороскопи се свежда до искаме да имаме дете. Събрахме се, не сме се оженили, обаче започнахме веднага да правим опити. Да, добре, само че събрахме се, не сме се оженили, не означава сходимост като партньорски хороскоп или сходимост при създаване на потомство. Затова също има няколко записани видеа. Когато двама души се събират, живеят няколко години заедно, първата им задача не е да се хвърлят в леглото и да започнат да се опитват да правят деца. Първата им задача е да си поръчат партньорски хороскоп, който да покаже ли могат да бъдат заедно или не могат. Защото след това се поръчва, ако кажа могат да бъдат заедно и те се оженят, се поръчва хороскоп за сходимост. Даже този хороскоп за сходимост при създаване на потомство е хубаво да бъде поръчан преди сключването на брака, защото се оказва, че има прекалено много случаи, в които партньорите се обичат, живеят щастливо и в хармония един с друг, но видите ли в домовете на здравето им, без значение дали в домовете на лечимите или на кармичните болести, има заложби, които при двамата създават неоткрити здравословни проблеми, пречещи на зачеването по естествен път. Няма причина, когато напиша това, да хвърляте вината върху мене. Аз не съм виновна за това, че вие правите опити да създавате дете. Първо, без да имате представа дали сте си подходящи. Второ, без да сте сключили брак. И под тази тема съм правила достатъчно видеа. Няма как съжителството на семейни начала да ви даде хармония и щастие в живота, да отгледате щастливи и здрави деца. Така че хубаво е в тези ситуации да се мисли с разума, а не с емоцията, защото след година, 2, 5 или 10, при липса на брак и съжителство за семейни начала, хармонията и любовта, която не винаги е любов, а просто някаква привърженост, станала навик, се изпаряват и тогава жената остава сама с детето, мъжът хуква, намерил си друга партньорка да се жени,
Тя едва ли може да намери партньор, разочарована от това, което ѝ е подала съдбата като шансове за нейното бъдеще. Ето защо съветите ми в никакъв случай не са тенденциозни и злонамерени. Това ви го гарантирам. Напротив, аз съм астролог от 45 години, нумеролог от малко повече, над 50. И моята орисия, след като съм се захванала с развиването на тези науки и съм ги довела до нови знания, които са мое откритие, моята орисия е да ви помагам, а не да ви вредя. Хубаво е да се вслушвате в това, което говоря във видеята и в това, което четете в личните си хороскопи. Много е страшно, когато някой прочете за първи път хороскопа си, въпреки че аз казвам, че той трябва да се чете поне 3 пъти, като третия път е с подчертаване, за да можете да ми зададете обратно въпроси, ако има нещо неясно. Та много е страшно, когато го прочетете за първи път и започнете да ме ругаете. Защо? Кого ругаете? Вселената, Създателя? Избора ви да се родите на планетата Земя и да сте подвластни на аспектите, които образуват планетите, повлияващи Земята? Вината си е само ваша, защото вие не осъзнавате плюсовете и минусите, както ви казах в началото. И в заключение, отново ще подчертая, работете с разум, поръчвайте хороскопи, ако сте готови да ги прочетете и да спазвате това, което ви е заложено, но отварям най-важната скоба тук, при това заключение, че всъщност хороскопът е пътеводителя. Той ви дава посоката, той ви дава шансовете и липсата на шансове. Но вие сами сте творци на вашата съдба. От вас зависи да сътворите съдбата си, заложена в хороскопа ви по начина, по който на вас ви харесва. Като туширате част от качествата си и подсилите други. Така че повод за страх няма, повод за обвинения към мен също няма. А когато обвинявате мене, нали знаете, кармата връща към вас всички обвинения, които аз не съм заслужила. И не само аз, всеки, който би ви помогнал в този аспект. Говоря за астролози, за нумеролози, за психолози, за психотерапевти, за рейкисти, за енерголечители. Всичките тези хора се опитват под една или друга форма да помагат. Няма нужда към всички, които се опитват да помагат, дори по нетрадиционни начини, вие да насочвате негативизъм. Пак повтарям, вредата е само за вас. Пожелавам ви да осъзнаете това и от тук нататък да се радвам на хора, които поръчват с желание хороскопите си, спазват ги и ми пишат за своите успехи. Това е най-голямата ми награда. До скоро!